Трябва да я успокоим, без да я нараним. Дами, наш ред е магия на Уинкс, Бътърфликс, Блум, фея на драконовия пламък, Муза, фея на музиката. Техна, фея на технологиите. Флора, фея на природата. Лейла, фея на вълните. Стела, фея на яркото слънце. Вие се погрижете за вълшебните животни. Ние поемаме костенурката.